Отиваме сега към един пожар, най-буквален, който се разгоря и със сигурност неговия пик предстои. Говоря за тези кадри, които в петък всички видяхме. Кадри от 10 юли миналата година с предупреждението, разбира се, че съдържащ насилие. Става дума за втория ден от протестите срещу тогавашната власт. Кадри, които бяха излъчени в рамките на работата на комисията, която проучва действията на полицията по време на демонстрациите от миналата година. Предстои извънредно заседание на парламента. Искат се оставки. Всъщност вчера разбрахме, че има, това беше ясно, че има наказани сред служителите на полицията. Разбрахме обаче новото, че има досъдебно производство, няма осъдени и че ако ние сега виждаме тези кадри, то прокуратурата ги е виждала и преди, защото има дело, което до вчера не беше известно на широката публика. То дойде с уточнение от Софийската районна прокуратура. Ще говорим с адвокат Марин Марковски, който е в студиото. Добро утро. Добро утро. Адвокат Марковски. Ще говорим и с адвокат Михаил Екимджиев, когато ще чуем и видим в пряко включване от Пловдив. Но да започнем с вас. Добро утро и на вас, господин Екимджиев. Един въпрос към адвокат Марковски. Доброто на зрителите на Нова. Здравейте. Виждате ли престъпления в тези кадри? Адвокат Марковски, първо към вас, в две посоки. Действията на полицията и факта, че тези кадри до онзи ден не бяха публично известни. И сега много хора говорят за прикриване на тези кадри до момента. Аз ще направя правния коментар, който е свързан с фактите и приложението на закона. Сега моята любов към професията и човешките права ми налага да не давам категорични изводи за това престъпление или не. Но мога да го направя с оглед на моя опит, че тези кадри категорично показват, че полицаите нанасят побой върху младежи няколко, което представлява престъпление по наказателния кодекс. И тъй като нямаме данни за медицинските травми, от камерата се вижда какво става. Вероятно, това са леки телесни повреди. Един от пострадалите е лежал 10 дни в болница след това, което е. Въпросът дали лежал в болница има значение, разбира се, но се правят специални медицински експертизи, които са много точни и се вижда каква е телесната повреда. Аз предполагам, че тук няма средни телесни повреди, няма изчупени. Разбира се, и леките телесни повреди по закон, които са с разстройство на здравето, също са увреждане на човешкото здраве. Освен това, има и нещо мъчително. Унизително е. Потъпква се честта, достоинството, човешкото разбиране за това, че аз съм личност, която трябва да бъде уважавана. Се потъпва и Конституцията, защото Конституцията записва текст, че държавата брани живота, здравето, честта и достоинството с нанесен побой от полицай върху протестираш граждани, означава, че се извършват тези неща, които закона въздига в престъпление. Ще влезем и в детайлите, но нека сега да чуем в рамките на минута Евгений Марчев, един от пострадалите тогава и неговия разказ за това, което се е случило. Помня репликата, нали, хващай го тоя. Хващат те, повалят те на земята и вече опитват да те премажат. Всеки един, след като бива арестуван, на него му се нахвърлят като някаква глутница вълци. Както самото влачене, както ударите, така и може би, нали, най-грозният момент, който е за заснемането на момичето. Тя се съпротивляваше през цялото време. Някой полицей просто така ще снима млада дама, арестувана с белезници, напълно обезвредена. Камо ли да докосва? Защо да докосва? Не знам това как влиза в компетенция на един полицай. Но подобно сексуално посегателство пред Министерски съвет в Европейска държава в продължение на минути и до този момент още да не е установен, година и колко месеца минаха от тогава, това е просто срамно за цялата институция на МВР. И това е само едната камера. Ние получихме удари още преди да заставим пред колоните, при самия арест. Аз лично получих множество удари при самото ми задържане, когато тогава ме свалиха на земята. Ако мога да се намерят записи и от други камери, картинката би била много по-грозна. Да, няколко въпроса много бързи преди да включим и адвокат Екимджиев в нашия разговор. Когато трябва да се обезвреди един човек, който полицията преценява като опасен на място и той бъде обезвреден, сложат му се белезници, редно ли е да продължават удари срещу него? Категорично от това, което се вижда, той е на земята, до него има пет полицаи,
които го бият, събарят го на земята и продължават да го бият. Това не представлява риск вече. Никакъв риск не представлява. Те са на земята. Това хвърляне на телата едно върху друго, като че са трупове, са едно безжизнени. Ами това е да се унижи. Това е да се смачка психически. Да бъде докаран до състояние да се почувства беззащитен, съсипан и много уплашен. Следват и неврози, страхови, следват неща, които са свързани с много тежки преживявания в тази ситуация. Моралната оценка е ясна. Законовата също трябва да бъде много добре подредена, за да приложението на закона означава, че това повече не бива да става. Не само трябва да се получат заслуженото тези, които са го причинили, и тези, които отговарят за тях, разбира се, и това заслужено трябва да е по закон. Да, ще говорим и за наказанията, които закона предвижда. Чудя се да коментираме ли този жест с снимането на полуголото момиче с телефона и с галенето по главата. Няма смисъл, нали, да го оставим без коментар. Да го оставя без коментар. Да го оставя без коментар. Сам по себе си е доста красноречив. Да. Добре, сега към правозащитника, адвокат Михаил Екимджиев, включваме го, пак казвам, от Пловдив. Видяхте ли, господин Екимджиев, престъпление в кадрите, които така или иначе година по-късно станаха публично известни? И може ли според вас да се говори за прикриване на тези кадри? Изяснихте ли си, например, ролята на прокуратурата, която, мисля, доста пъти е била питана до момента за движението по разследването на, как се казва, на полицейското насилие. В същото време в петък казаха, ние ще се запознаваме с материалите. Пък вчера се оказа, че има досъдебно производство образувано вече. Ще отговоря на тези въпроси, но аз не смятам, че трябва да се спре да се говори за това садистично снимане с телефон на полуголото момиче. И съм благодарен, че точно вие и вашата телевизия поставихте точния фокус на този юридически и морален казус. За това, че са малтретирани беззащитни хора, хора преведени в безпомощно състояние, които не могат да окажат никаква съпротива, които не могат да бъдат никаква заплаха за полицаите. От тази гледна точка, това не бяха действия на полицаи. Това бяха действия на бандити с полицейски униформи и един садист, който с удоволствие снимаше, за да се хвали, може би, пред приятелите си колко велик мъж е, или пък за да докаже на началниците, които са му възложили да действа точно така. И от тази гледна точка трябва много внимателно да се провери дали действително това са полицаи. Защото миналата година имаше немалко данни, че с полицейски униформи под прикритието на полицейските символи са действали частни охранители, наети бог знае от кого, за да громят протестиращите. Имаше предположение, че са действали хората, бог знае как, подбрани от бюрото за защита на Гешев. Не случайно прокуратурата обявява само за четирима обвинени, а ние видяхме поне десетина души, които се гавреха с тези беззащитни, безпомощни момчета и момичета. И тук вече на вашия въпрос. Тоест, вие смятате, че останалите до... в продължение на 13 извинявайте, месеца. Само да уточним. Вие смятате, че останалите до десетината, които виждаме в кадрите, всъщност не са били полицаи, защото да, миналата година много се коментираше това. Имаше хора, които дори и визуално някак си се различаваха от другите полицаи на протест. Не, аз съм адвокат и това е чиста спекулация. Но не може да се изключи, защото тези варварски действия не мога, а това за мен е невъобразимо, да ги асоциирам с действия на пазители на реда, на нашите ангели-хранители, полицаите. За това трябва да бъде извършено детайлно разследване, не само да бъдат установени, защото това е лесно, но ако се окаже, че там са действали под прикритието на полицейски униформи, позорящи престижа, репутацията на полицията мутри, това вече трябва да заслужи най-най-строго наказание и не само за биячите садисти, но и за техните началници, а и за тези наблюдаващи прокурори, които в продължение на 13 месеца, колегата Мраковски е там, той ще потвърди. Изключително лесно е
буквално за няколко дни през камерите да бъдат идентифицирани полицейските служители, ако те са такива. Знае се кои са били дежурни, знае се от кои полицейски управление, знае се така кои са били изпратени там. Няма никаква трудност да се установи кои са тези служители. От тази гледна точка, мълчанието на прокуратурата в продължение на 13 месеца, според мен, е важна индикация за престъпно прикриване на престъпленията, а това само по себе си е престъпление против правосъдието по член 288. А за самите действия на биячите, не ги наричам полицай, самите действия, освен телесните повреди, за които адвокат Марковски говори, ми това са принуда, това са противозаконно лишаване от свобода. За съжаление, в българския наказателен кодекс няма престъпление, нечовешко и унизително третиране, но обществената опасност на тези деяния, нанесени по този начин от служители, които претендират, че са полицай, е много, много по-висока от обикновените телесни повреди. И за това нечовешкото и унизително третиране, което е забранено и от българската конституция, и от Конвенцията за правата на човека, най-сетне трябва да бъде криминализирано, дори когато то не води до видими, до установими телесни повреди. Това са препоръки от Европейския съд по правата на човека, от Съвета Европа, но ние се крием, защото ние обичаме нашите власти и особено ГЕРБ много обичаха полицейското насилие. Да, благодаря ви, господин Екимджиев. Всъщност, отказа да коментираме този жест с галенето по главата и с снимането на телефона по никакъв начин не е, защото той трябва да бъде подценяван, а защото ми се струва, че той няма никаква нужда от коментар. Кристално ясно е, че става дума за един много-много неприятен жест към това момиче. Последен въпрос към вас. Кой е виновен според вас? Кой трябва да носи отговорност? Вчера чухме няколко версии. Едната от тях хората по високите етажи на властта, тези, които са издавали заповедите и над тях. Втора версия – полицаите на място и на терен. Трета версия – дори се чу организаторите на събитието, че те били виновни за насилието и в двете посоки. И към полицаи, и към протестиращи. Според вас, кой е отговора? Разбира се, при едно престъпление се търси пряка причинно-следствена връзка. Не може организаторите на един протест да предвиждат, че изроди с полицейски униформи и садисти ще бъдат изпратени там да се саморазправят с хора, които упражняват конституционното си право на протест срещу една деградирала власт. Така че тази версия се изключва, а останалите те не са алтернативи. Както преките извършители, така и ръководителите, но и подчертавам още веднъж, тези прокурори, които намятат пурпурни тоги, само така като някакъв символ, за да прикрият срама си, изглежда, и които 13 месеца не са разследвали и са прикривали бандитите, те също трябва да бъдат отговорни. И аз приканвам и Народното събрание, и Висшия съдебен съвет да бъдат активни в тази насока и да поискат отговорност персонална на наблюдаващите прокурори, а пък ако техния началник Гешев им е възложил да не разследват, защо не наказателна отговорност да бъде насочена и към него? Да, благодаря ви много. Адвокат Марковски, 13 месеца не са ли твърде много наистина за това разследване? И какви наказания могат да получат, ако обвиненията бъдат внесени в съда? Аз ще допълна коментара във връзка с въпросите, които вие зададохте. Могат да бъдат установени с лекота полицаите. Първо, знае се, това е жандармерията, която е отдел в полицията. Второ, знае се кои са дежурни. Трето, има камери. Едно следствие, когато разследва, взима материалите от камерите, прави експертиза. Експертизата установява, правят си отделни, установява това, което се вижда, разбира се. Правят се отделни снимки. Тези фото си отиват и се прилагат към корицата на делото. Експертизи имаме, показанията на на хората, медицинските документи. Освен това, ще се намерят и свидетели. Тук има един много деликатен интересен психологически момент, с който се сблъскваме непрекъснато в съдебните зали, където е реалният живот на правосъдието. Полицаите всичките казват, те няма да дойдат да свидетелстват. Не е така. Полицаите, които са, защото за следователя е жизнено важен, кой ще бъде свидетелят. Защото пострадалия може да не ги разпознае, камерата не им знае имената. Наказанията какви могат да бъдат? Разбира се, ще приключа с това нещо, понеже това е, показва
възможността следствие да приключи много бързо. И като се подредат тези доказателства, се установява. И полицаите ще кажат истина, защото на вътрешните проверки полицаите са много точни. Когато един полицай разписва една вътрешна проверка, те са направили. Нали, този... Знаете как е завършила тази вътрешна проверка? Те само полицията си знае. Да, наказания. Затова има нужда от наказателната отговорност. Но искам да подчертая това, което е детайл. Но по някой път нещата са в детайлите. Там се крие. Там е истината за нещата. Mm-hmm. Това следствие може да приключи бързо, защото има много доказателства. То не е свързано като трудност, обем. Така че действително то много е забавно. То вече е изпуснало шанса да приключи бързо, защото говорим. Ама говорим за разговор, миналото. Година и един месец, да, по-късно. Но това така е, но от тук нататък говорим, защото отговора на прокуратурата извършва се от следствени действия. Добре. Закона казва, едни следствени действия след 8-я месец доказателства не могат да бъдат приобщени, понеже предаването има ограничено време. Тоест, ако е започнало още август месец, вече нови доказателства няма как да се събират. Те се събират. Или да бъдат приобщени към делото. Те се събират, но закона казват, доказателствата събрани след изтичане на срока на следствието не могат да бъдат приобщени. Да. Закона стимулира, но те правят една друга... Как да кажа, не ще позвучи грубо, една друга комбинация, не ги привличат за обвиняеми, а си събират доказателства и след това го вкарат в срока. Сега ще ги привлекат допълнително, да, понеже много е силен вятър. Добре, само за наказанието, до 3 години затвор ми казахте, че... 3 думи, а трябват поне да са 15, но аз ще кажа 3. Да. Наказанието по 131 във връзка с 130 и... предвижда наказание лишаване до 3 години от лишаване от свобода, но понеже има текст, който е абсолютно задължителен. Mm-hmm. 78А от наказателния кодекс, който казва, че до 3 години пълнолетно лице, обвинено за умишлено престъпление, което не е осъждано, се освобождава от наказателна отговорност. И му се налага административна мярка, глоба от 1000 до 5000. Да. Така че това в резюме... Ако нямат предишни нарушения и провинения. Не, не, просто задължително ще ги освободят. И тук сега е място. Там ще има много емоции, политически знамена, какво ли не, да има. Това е свободната държава. Но все пак да помислят в Народното събрание следва ли да има и поначало такъв член 78А. Защото всичките престъпления, които по някой път са много грозни, обиди, клевети, шамари, всичко отива като административно наказание. На времето хората се стреляли за честта и достоинството си. Така... Сега плащат 1000 лева и само нищо не се е станало. Разбрах ви и благодаря ви много за участието в тая дискусия, която те първа ще продължи. Вчера така или иначе имаше и още реакции. Младен Маринов, бившия вътрешен министър, и Христо Терзийски, който го наследи на поста, коментираха във Фейсбук. Младен Маринов каза, разпоредил съм проверка в секундата, в която разбрах, че има такива сигнали. Христо Терзийски каза, оповестил съм резултатите от вътрешната проверка. Оттам нататък всичко е предадено към прокуратурата. Може ли една добавка към точната ви информация? Нямаме време, няма, за съжаление. Нямаме. Това е много важно, защото няма уволнен полицай. Проверката е мъмрене, предупреждение, така, да, дисциплинарни наказания. Ето какъв е резултат. Добре, благодаря ви, сменяме темата сега. Това беше предпоследно, разговарят с адвокат Марковски, да. Той има най-последното. Не трябва полицията обаче да се демонизира. Така е, факт. Имаме 1040 наградени полицаи за COVID, който един се е метнал в Дунава. Да, има български полицай, който е награден с наградата Фалконе. Благодаря ви. Знаете ли, много интересен, за съжаление, с отново добре, с отрицателен знак. Аз съм адвокат и на полицията, да, не само е, на пострадан. Така е, факт. Нека всеки